Тази лекция е продължение на предишната лекция, в която си говорихме за изкуственото студийно осветление. Интересно за вас ще бъде да споменем, че за най-различни цели и производителите, и фотографите използват допълнителни аксесуари, принадлежности или модификатори на светлината, с които да постигат различни художествени, творчески, професионални, разбира се, и дори научни нива в своята фотография. Това, с което всяко осветително тяло се комплектува, когато се продава, е стандартният рефлектор, който е с различни размери, който дава една силна, остра, подобна по характер на слънчевата светлина. Та нататък, разбира се, в зависимост от задачите, които имаме да решаваме, дали ще снимаме портрет, дали ще снимаме предметна фотография, ние използваме най-различни приспособления. От този рефлектор, който е подобен на чиния, в средата има едно предпазно капаче, което предпазва или успява да спре директната светлина от електронната светкавица да не попадне върху нашия обект. Когато поставим тази чиния, или да речем част подобна на чиния, изработена от лек алуминий, светлината се разпределя върху цялата повърхност, като разбира се от тук нататък може да имаме с такава леко грапава алуминиева повърхност, може да е съвсем гладка повърхност, може да е чисто бяла, което до известна степен променя характера на светлината. По-остра, по-слаба, по-мека, с, да речем, този рефлектор дава малко по-синкав нюанс. Друг много използван в светлината източник на или по-скоро едно приспособление, това е софтбокс. Или вече може да съдим от името, че той създава една мека светлина. Виждате един продълговат, виждате един квадратен, могат да имат най-различни размери, да речем 80 на 80, метър на метър, 35 на метър и 20, като тези източници, които са с издължена форма, ние наричаме стрип лайт. Примерно тя ги предпочитаме за снимане на бутилки, разбира се, в портретната, модната фотография. Едно друго интересно съоръжение или един модификатор на светлината, той се нарича Fish Fryer, или защо има това име? Защото много прилича на такава тава за пържене на риба. Сега, това е един вид по-малък софтбокс и отпред пред него е добавено едно интересно и полезно приспособление във вид на пчелна пита, което ни дава по-остра насочена светлина. Примерно аз използвам този източник, това приспособление като задна коса странична светлина. Разбира се, има и ето тези приспособления, тези вратички. Тези вратички или barn doors ни дават възможност да ограничим потока на светлината в тесен сноп, в по-широк, да го насочим точно в посоката и в мястото, където искаме да създадем съответната светлинна конструкция. Друго интересно приспособление, което се поставя на мястото на тази чиния, нали, на този beauty dish, от името, както споменахме, значи предназначена е тази чиния за снимане на хубави, красиви, добре гримирани жени. Сваляме с помощта на различна схема, имат различни байонети за закрепване при различните системи, речем мултиблиц, елинхром и така нататък. Ето, по този начин ние закрепихме това приспособление, което е една оптична система, подобна на
обектива и това нещо се нарича Spotlight. Значи дава ни възможност да светнем точно в една точка. От голямо разстояние ние може да насочим сноп светлина само върху очите на модела, върху брошката, върху някакъв детайл, който ние искаме да работи. Виждате, ето, монтирана в работна система електронна светкавица, която може да се мести в пространството. Тя е закрепена на пантограф, който може да се повдига, да се сваля. Разбира се, това дава едни удобства, особено при снимане на предметна фотография. Бързо, леко и удобно да придвижим върху релсова система няколко електронни светкавици и така да си улесним работата. Други много са нещата, които ние използваме в студийната фотография. Разбира се, за тях ние ще говорим и по-отделно, особено в упражненията. Но ето тук конкретно искам да ви покажа един набор от филтри, които са, примерно, виждате червено, жълто, виолетово, оранжево, зелено в различни нюанси. Това са целулоидни пластини, които се поставят пред източника на светлина, за да получим различни цветни петна. Това, разбира се, има определено художествен, артистичен ефект, да речем да светиме части от лицето, части от косата, части от тоалета, фона, да създадем различни изображения с тяхна помощ. Разбира се, цената им на тези, които са фирмени, е доста по-висока, но съвсем откровенно може да ви кажа, или всъщност и аз използвам понякога, тези фолия, които ние използваме, за да и които се използват за сглобяване на различни текстове с спирала. Различно, всеки прозрачен цветен материал може да ви даде такава възможност. Разбира се, нещо, което е доста важно и какъв е смисъла и защо използваме софтбоксове. Именно за да създадем мека, дифузна светлина, която е подобна на светлината в облачно време. Обикновено отпред има една бяла материя, която дифузира светлината. Вътре могат да се поставят още един, два или три слоя, за да постигнем по-голяма дифузност на светлината. Нещо, което е доста важно и не така и е добре винаги да имате в предвид, че светлината е мека и разсеяна на разстояние равно на диагонала на софтбокса. Затова, примерно, вие сте виждали, че в киното се използват едни големи трансперанси и големи софтбоксове, за да имаме мека и дифузна светлина на по-голямо разстояние от обекта. Когато отдалечиме това осветително тяло, да кажем, на 3 метра от обекта, който осветяваме, светлината вече има остър характер. Тези софтбоксове обикновено имат доста висока цена и затова ние сме се изхитрили да използваме сравнително многократно по-евтини чадъри. Виждате един полупрозрачен чадър, който може да бъде монтиран пред осветителното тяло или може да бъде обърнат като отражател към обект. Той пропуска около 60% от преминаваща през него светлина. Има същият ефект като на софтбокса, но повтарям, е поне 10 пъти по-евтин от един софтбокс. Тук имаме същото правило. Светлината е разсеяна мека дифузна на разстояние равно на диагонала на този чадър. Чадърите са удобни, лесни за сгъване, преносими и за ползване. Има най-различни видове чадъри. Ето тук виждате един друг вид чадър, който е само отразяващ чадър с бяла отразяваща повърхност от вътрешната страна с най-различни диаметри. Един интересен чадър, който използваме в портретната фотография, този чадър от вътрешната страна е с златна повърхност. Каква е идеята? Когато поставиме
този чадър на осветителното тяло, нали, монтираме го на осветителното тяло, той отразява една топла светлина върху лицето на модела, който снимаме. По този начин, в кавички, стопляме светлината и така постигаме един по-благороден ефект. Има и чадъри, които са на сектори златно, кехлибарено, бяло, създавайки един специфичен светлинен поток. Едно друго осветително тяло, което е създадено специално за модната фотография, са ринговите електронни светкавици. Ринговата електронна светкавица се използва, като се монтира на фотоапарата около обектива. Преди малко в предишните цикъл от лекции ви показах една система, нали, с осветление с студена лампа, но тя е с малка мощност. Тук тази електронна светкавица с мощност 600 джаула дава един мощен светлинен поток и едно характерно осветление. Това, което искам да кажа за нейното ползване, че ако нашият модел, когато снимаме, както казахме, мода, фешън или бюти, трябва да е перфектно и подходящо гримиран, защото тази електронна светкавица има светлина, която е успоредна на оста на обектива и ако не е добре перфектно гримиран на нашият обект, резултатът няма да е добър, няма да е положителен. Тази кръгова електронна светкавица има и един дифузор, който омекотява силата на светлината, но не се заблуждавайте. Ние много трудно може да получим ефекта на софтбокс, нали, който дава мека светлина. Това до известна степен омекотява, облагородява светлината, но тук е вече въпрос на стил, на подход и на конкретно творческо търсене на всеки фотограф. Мисля, че в основни линии казахме най-важните осветителни модификатори. Трябва да спомена още и един голям софтбокс в формата на осмоъгълник, който се нарича октагон, за по-мека дифузна светлина. Но въпрос е на творчески подход, на стил на работа. Някои фотографии, почвайки един цикъл от снимки или започвайки в началото да се занимават професионално с фотография, създават собствен стил и използват едни и същи осветителни тела през целия си живот. Разбира се, фирмите, които произвеждат осветителни тела, непрекъснато измислят нови и нови неща. Тяхната цел е, разбира се, да продават. Нашата цел е да използваме творчески това, което имаме. И на последно място, за да приключа тази лекция, трябва да добавим, че има и различни отражатели на светлината, с които допълваме нашата светлинна схема. На практика с тях ще се запознаем в конкретните лекции за осветлението при портретна фотография.